Живеем в свят, в който никога не сме били по-свързани онлайн. Споделяме истории за психично здраве, говорим за лични граници и колко е важно да се пазим от токсични хора. Много сме добри да подкрепяме каузи от разстояние, да изпращаме емоджита и да пишем коментари. Но какво става, ако проблемите излязат извън екрана? Когато не е просто статус в мрежата, а реален крясък от съседния апартамент. Изведнъж инстинктът ни казва да се дръпнем. Защото в живота няма бутон игнорирай или изтри. Реалността изисква да излезеш извън удобството си. Никой не съди никого, че се страхува да се намеси. Страхът е напълно нормален. Никой не иска да създава проблеми. Ние сме тук, за да покажем, че не е нужно да си супергерой, за да помогнеш. Имаме мрежи, кризисни центрове и анонимни сигнали. Имаме инструментите. Истината е, че съчувствието не струва нищо, ако остане само в интернет. Нека превърнем това внимание в реална подкрепа. Защото едно телефонно обаждане спасява много повече животи от хиляди сърчица в чата. Домашното насилие не е личен проблем. То е отговорност на всички.